Господин Стефанов, да. Инфаркт на победа, но все пак продължавате напред в турнира за Купата на България. Доволен ли сте от това, което показаха момчета? Щом победиха, съм доволен. Като че ли обаче сами се направихте мача труден? Да, сами. Вместо да го затвориме мача още първото по време, ние дадохме възможност. Отбор на Локомотив Пловдив се върна в мача. Даже можеха и да победат. Въпреки че положенията пред двете врати беха много в наша полза, но това е, така е футбола. Имаше претенции към съдейството? Дали имам претенции? Имаше претенции от вашия щаб към съдейството? От чия страна? През второто полувреме. Ами, аз мисля, че нямат основание и ние бихме имали основания за претенции, но в края на краща това е футбол. Господин Стефанов, получиха се доста интересни матчове в този кръг на Купата на България. Така ли според вас? Така е, да. По-интересно ли сега това издание на купата? Лично ви очаквате ли така се случи? Вчера ЦСКА се мъчи, Царско село, хубав мач на вашия стадион. Вижте, искам да ви кажа какво мисля аз. ЦСКА подцени мача, Ботев подцени мача и затова можеха да бъдат наказани. Ние не сме го подценили мача, просто стара слабост показахме. След като отбележат гол, се отпускат и ни наказват. Представи сега пък мач с ЦСКА. Ми... Като че ли има там лека криза след тези три равенства? Не се надевайте на такива глупости. Кризи и не кризи. Да не си го изкарат. Е, дали ще си го изкарат, дали ние ще ги изненадаме, въпрос на... Това как футболистите ще се раздадат в следващия матч. Доста интересно обаче се получи. Царско село игра на вашия стадион, пък ви играхте тук. Защо така? Защо? Да. Ми, защото така сме преценили. Имате ли някакви претенции за предстоящия съперник, който ще ви се падне за Купата на България? Ми сега вече на четвъртфинала не вярвам да има слаби противници, сигурно ще бъдат, мисля, че 6 отбора от А група и един или два от Б група. Не ми се иска да са ЦСКА, Лудогорец, Левски, не бих искал. Но каквото дойде в края на краищата, все някога трябва да се срещнеш, ако искаш да стигнеш до купата, трябва да се срещнеш и с тези противници. Да ви попитам, през първата част футболисти на Славия водеха положението на терена, през втората сякаш поставянето беше по-лесно. Локомотив взеха инициативата. Защо според вас се получи така? Нали аз това ви казах преди малко. Просто отпускаме се, смятат, че лесно ще стигнат до победата и сме наказвани много често. Повечето от мачовете, които не са завършили с победа на Славия, горе-долу по този начин са се развивали нещата. Добре, обичате да коментирате другите отбори. Хареса ли ви и ЦСКА Левски онзи ден? Аз дали обичам да коментирам други? Обичате? Не, не обичам. Защо да обичам? Добре, хареса ли ви дерби? Моля? Хареса ли ви матч? Хареса ми това, че стадиона беше пълен. Хареса ми, че първото полувреме имаше футбол, второто мисля, че беше кюска. Така мисля. Не разбирам от футбол, но това горе-долу видях.